съответно и да всички не са всички. Да. И разпечатано е нещо, но не всичко. Така, как ще се гледаме. И съответно да получите тези, които са се справили добре, отлично и така нататък. Показали са постиженията, да си получат съответно наградите, а останалите да видят, че е хубаво да се печели и следващия път да са по-добри в състезанието. Т.е. 2 седмици ли са до следващото ни състезание? Перфектно, значи имате 2 седмици на подготовка, за да можете да минете по-напред. Също така, да кажем, тъй като повечето все пак са ученици в СМГ, в СМГ се провеждат също така школи за обучение за тези състезатели по информатика. Не знам кога са, някой, който води, може да каже на сайта на, мисля, че на училището са казани, така че който иска да участва, да се включи в школите за подготовка, е добре дошъл. Повечето са съботни школи, но те са безплатни за учениците, така че дори да не сте от СМГ, школите са отворени в СМГ и можете спокойно да дойдете да се обучавате за състезателната информатика. Така че всеки е добре дошъл в СМГ да дойде не на школа по информатика, ако не учи тук. И да започнем с награждаването. Започваме по традиция с най-малките, тъй като те са най-нетърпеливи, разбира се. Награждаването ще бъдат наградите и медалите ще бъдат медали. Някой сетли ли са да ги донесе? Не. Да, наградите и медалите ще бъдат връчени от Илян Йорданов. Само аз мога да ги взема. Така че, ако се намеря един човек, само аз мога да ги донеса. Да. И докато аз съм за медалите, защото все пак има медали, не са малко, които трябва да получите,